this year. Now, what we're doing, I don't know, well, budget, аз мисля, че това е нашата държава, но цяло от това с клуба, ще само да се представям от добре, кога е в тази среща. А добре, това означава да победим, така че участвате в нашия първо трек, да играе за победа. Искам да е ясно за всички. Also, ja, wir haben nicht so verloren, aber wir wollen das Gute von uns zu machen. Also, wir wollen uns gut repräsentieren. Also, wir möchten morgen auf den Stadion gehen und spielen für den Sieg. Also, das müssen wir klar sagen, dass wir werden für den Sieg spielen. Zwischen uns klingt das sehr gut. Bitte, Sie kosten am Kreis. Феновете са в еуфория, нормално, какво мач, и те, когато попиташ се, казва, да, имаме шансове. Виждам обаче, че изглеждате и вие, и Анна, изглеждате много спокойни. Привидно ли е спокойствието или наистина сте спокойни, без значение, че се перекажете? Може да е предвидно малко спокойствието. Да. Не сме паникьосни от това, че граем с Сандра. Обажаваме предвидите. Няма да говорим даже за това, тъй като достатъчно реклама се направи да видим каква ще се върши. Това е което казах. Отварям още веднъж нашия хотел. Надявам се да се представя добре на тази игра. Това е нашия шанс, тъй като ние два лично сме